Здравейте, приятели! Аз съм Христо. Много се радвам отново да ви видя в моя канал. Навярно много от вас си казват каква интересна тема е избрал този човек, който не е качвал видео от 2 месеца в канала си. Така е. Колко иронично. Правил съм с тук сетъпа, като ютубър вече да прилича нещо отзад си. Светлина, тук лампа, кружка, разбира се, так. Гледах едно видео на един човек, тук някъде може би ще го изкарам сега да го видите и вие. Той каза, че да си креативен е нещо, което едва ли не ти е дадено, то не може да бъде променено. Ти или се раждаш креативен, или не се раждаш креативен. Може би има нещо вярно. I don't know. Може би някои хора са по-креативни по природа, а други хора са по-оперативни по природа. Не знам. Но вярвам, че има начини, по които човек може да стимулира креативността и да я тренира. И сега съм формирал няколко от тия начини, тъй като последните 6 месеца съм създал много неща, повече отколкото сигурно съм създал последните 5 години в живота си. Както виждате, не за канала ми в YouTube, но за клиенти, за други хора, различни видеа, снимки и така нататък. Извадил съм се няколко стъпки и няколко неща, които ми помагат на мен да изтренирам креативността и съм си казал, че ги споделя, ще ги споделя с моите хора в YouTube, моите приятели, които са събскрайбнали за канала ми, които са готини, които може би ще ги оценят, защото кой ти оценява в днешно време? Никой не оценява. Едно време нямаш такива работи, нямаш YouTube, сега YouTube. Въпросът е, наистина се надявам, че тези неща ще са ви полезни. Между другото, вече сме тук 802 човека. Човек към настоящата секунда. Искам супер много да благодаря на всички, че са събскрайбнали. За мен значи много и затова правя това видео днеска. Викам си обаче първо преди да говоря за креативност, да проверя аджаба. Какво е това нещо? Какво е това животно креативност в тълковния речник? Речник.info значи идеен, изобретателен, креативен, конструктивен, творчест. Всички случаи да си креативен, значи да създаваш, значи да правиш разни работи, значи да твориш, да, хубава българска дума, значи да решаваш проблеми, значи да свързваш две неща по различен, по уникален начин. Първото и най-важно нещо. Без значение дали вярвате на този човек, който казва, че трябва да си роден креативен или да не си, е да си го признаете. Най-важното е човек да си признае, че е креативен, да си каже, да, аз съм креативен. Скоро попаднах на един пост в Инстаграм на една мацка, която се казва Сурел Амор, или не знам как се произнася името, май някаква канатка. Тя беше написала в поста си как преди 4-5 години за първ път е взела камера в ръката си, без въобще да мисли да си признава, че има креатив болно в себе си. И все още не го мисли. И това е нормално. Предполагам, че много хора, които са артисти и създават разни неща, си оказват. Аз въобще, аз тук правя ни работа. Сега наградки, книжки, голям праз. Но важното е човек да си каже, да, аз мога да създавам и аз най-вече искам да създавам и най-вече, още по-силното, не мога да не създавам. Искам да говоря за това, защото последната година толкова много съм се мислил по този въпрос и ми беше много трудно сам да си призная, че съм креативен. Защото много по-лесно е някой друг да ти го каже и да ти каже, бро, искам да работим заедно, искам да направим този проект, искам да те повиша в работа, искам да вземеш тази позиция, защото си много креативен и ги правиш нещата по някакъв странен твой начин, нещо ти мърда главата, обаче ги правиш. И колкото и да съм го виждал това отстрани, най-трудното нещо ми беше сам да си признавам на себе си и да си кажа, да, човек, аз съм създаден за да творя, аз искам да творя, това е моето нещо, искам да го правя по моя начин, не искам някой да ми налага рамки и аз съм креативен човек. Много е трудно, но това е първата стъпка, това е най-важното нещо, сам да си го кажеш на себе си, да си го признаеш. И след като заявите на себе си, че сте креативни, има някои неща, които ще ви помогнат да правите повече неща. Много е важно, ако искаме да създаваме, да опитваме нови неща и да правим нови неща. Или да правим същите неща, ама по малко по-различен начин. Няма как да стигнем до ново решение, ако правим едни и същи неща всеки път и всеки път. Имаме нужда да се поставим в нова среда, в нестандартна среда, в нещо, което на пръв път
на пръв поглед изглежда странно. Нещо, което не ни е познато и нещо, от което дори ни е страх. Тогава инстинктите ни се включват. Тогава ставаме креативни. Така че правете го. Без страх. Ако подхождаме с страх, няма как да станат нещата. Имаме нужда да опитваме нови неща. Всички са ви го казвали. И това доказано работи. Не е нужда да сме толкова драстични, да скачаме багажници, защото това е абсурдно. Ако искаме да направим нещо за някого, го направим толкова абсурдно, като да се возим в багажник и да говорим, може да го бъгнем, той да не ни разбере. Достатъчно дори само да си смените маршрута, по който отивате на работа. Дори просто да минете по друг път и само това е достатъчно, за да се случат нови различни неща в главата ви и да ви хрумне някоя нова интересна идея. Е, понякога може и малко повече. Чуда се какво ново трябва да опитам. Може да ми дадете предложения в коментари и продължаваме към следващия трик, следващия съвет. Ограничавайте се. Нещо много важно и интересно за креативността е, че понякога имаме нужда от оскъден ресурс, за да направим нещо различно и креативно. За да успеем да излезем от рамките и да погледнем нещата по друг начин. Аз съм в момента в Амстердам и реших, че ще правя влог за това какво е да караш колело в Амстердам. Нарочно си взех камерата с всичките обективи, триподи, гимбали, които сетите, които можех да помъкна, защото се събират в раницата. Просто взех този телефон, който имам и реших, че ще направя влога с него. И намерих много различни креативни начини, по които да го използвам. Така че това е един начин човек да развие креативността си. Ако искате, между другото, може да влезете в канала ми и да видите този блог, за който ви говоря. Обратно към другата локация. Тая чаша естествено е празна, защото е 12 часа в момента, в който записвам това видео. Бъдете го, готвим преход. Или поне ми се искаш да стане готов. Друго нещо, супер, ама супер важно. Супер важно. Нали знаете как понякога най-добрите идеи ни идват, като сме в туалетната или под душа? Това не е случайно. Просто оставя мозъка си малко да се рее. Много от великите писатели на... На миналите векове, много от тях са взимали дълги разходки в природата, защото когато оставим мозъка ни да се почине малко, когато просто го оставим да се лута, тогава всъщност се случва магията и тогава всичко, с което сме го хранили, по някакъв начин изплува и ни удрят идеите. Но момента, в който ни хрумва идея, е най-лесното нещо. Най-трудното е да я реализираме. Магията се случва тогава, когато започваме да правим нещата. Колкото идеи да имаме, колкото и да мислим, колкото и да си представяме и фантазираме, колкото и да сме дейдримари, нещата се случват тогава, когато започнем да действаме. И това е. Тук е нещо тампон, май, е за смяна. А? Толкова сме затрупани, толкова сме ангажирани постоянно с социал медиа и с всякакви задачи, и всякакви други неща, и буквално телефоните ни постоянно са в ръцете. Едно от най-яките неща, които обичам да правя, е просто да се вземам разходка. Много хора казват, че природата е супер и трябва да се правим дълги разходки сред природа. Аз обичам да се разхождам сам в града и да гледам хората, обичам да наблюдавам хората. Всъщност всички артисти, дори хората, които учат изкуство в училище, аз за съжаление не съм, може би, за съжаление, там имат часове по това и ги учат и ги карат да наблюдават. Така че тук станаха няколко неща. Починете си, оставете музика си да се разнесе малко в пространството, напред си един хубав daydream и наблюдавайте. И гаранция, вижте какво ще се случи. Със сигурност ще ви дойде. Яка идея. И имам още много древни нещица и въобще последното нещо всъщност бяха три неща, но за накрая се сещам, в момента е така ми хрумна нещо, дето любимия ютубър на поколение. Скъсна ми тениски. Любимия ютубър на поколение, български, българи, казва и след тук на мишницата. Do more. Do more. Правете повече, ограничавайте се, хранете се, но просто правете, кажете си, ще го направя. Ако се чувствате забили и нямате идеи,
седнете и си напишете 10 идеи, които е сега искате да реализирате. Ако не можете да напишете 10, тук е големия трик. Напишете 20. Това е един съвет, не помня от кой беше, но беше на гости в подкаста на Тим Ферис в неговата книга. И съм го пробвал и работи. Пишеш 20 булшит неща. Тоест, 19 са булшит, едно ще става правилно. Има една много яка мисъл, между другото, на Майя Ангело, Майя беше, че креативността е един безкраен кладенец, в който колкото повече копаеш, колкото повече дълбаеш, толкова повече вода изкарваш. Едно куче взе да напреследва. Тихо ти се. Това ще не фокусира. Ами, това беше всичко от мен. Надявам се, че видеото е станало кратко, кратко и приятно и нещата да са ви били полезни. Мега гига хипер много и благодаря, че гледахте. Абонирайте се, защото имам идеи да правя още подобни видеа. Като цяло виждате този сетъп до сега ми е за пръв път такъв. Ето нещо, без което няма как да си ютубър, е надпис subscribe някъде и небрежно поставям във фона. Много такова. А, ако искаш, не че нещо, да кажа за съседна, то не е на сила. Ти го правиш за себе си, моето момче. То за теб е полезно, утре ще излизат моите клипчета, влезе се в ютуба, так, мое видео, так, камбанката, так. Първи, пишеш коментар, първи. За какво иначе си в ютуб? А, глупости. Ударете по един лайк, приятели, и ще се видим съвсем, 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 съвсем скоро. Днеска ще си говорим за 10 различни типа вида хора, човек, които са на почивка на китен. 10 различни вида хора, които са на почивка на китен. Това беше тъпа шега. Влизам в дискотеката с един истински човек. Добър е да има синя светлина за себе си, защото така нещата, които прави, са много по-смислени. Колко иронично.